Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. Отиваме да проверим дали местата за паркиране на хора с увреждания, както и тези за майки с деца, се използват по предназначение. Да видим колко нарушители ще сгащим. Здравейте! Вие майка с дете ли сте? Не съм. Там този знак, я да видим. Да видим знак. Този знак предвижда, няма за малко, няма за много, нали? Предвижда майки с деца. Добре, детето къде е? А като гледам колко много ще Ето, тук има. Съжалявате ли за това? Много. Ще спирате ли пак? По принцип не спирам, но сега, защото видях и за това спрях. Ама за напред ще спирате? Не. Обещавате? Обещавам се. Ще ви хвана пак. Със сигурност. Вие майка с дете ли сте? Не го видях. От другата страна, ама... Преместете колата. Ще преместя, спокойно. Не, защото реших да не сте майка с дете. Баща с деца си. Понеже майките къде ще спрат иначе? Да, бе, да. Така е. Нали? За напред надявам се да не спирате на такива места. Ама аз и за назад не спирам. И за назад? Ама сега що ще спрехте? Защото не го видях знака от тази страна, видях го от другата. На 4 отваряй да очите вече. Не видяхте ли знака, че е за майки с деца тук предназначени? Така ли? Айде да преместим колата, че къде ще спират майките. Ето. Ще го поместя, извинявам се. Ще преместим веднага колата. Добре. Така трябва. Не видяхме ли знак? Кой знак? Че е за майки с деца. Верно ли? Къде ще спрат майките? Ще трябва, да. Нали? Друг път да не спирате тук. Абсолютно. Благодаря за бележка. Здравейте! Вие човек в неравностойно положение ли сте? Моля? Защо сте спрели на мястото за инвалиди? Не видяхме ли знак? Защо сте спрели на това място? Преместете колата. Вие бяхте от... Боби Ваклинов от Господари на ефира съм. Чакайте. Не се притеснявайте. Аз да се притеснявам, не само... Ама чакайте, защо спирате тук? Това не е ли място за инвалиди? Вие инвалид ли сте? Айде да преместиме колата все пак. Нали да е по-близо за това? Ще се извините ли за това нещо? На инвалидите, да, извинявам се. Добре, нали не трябва да спираме на това място? Обещавате ли да не спирате за Вечер напред? кога ще се гледам? Ще се гледате. Вие си преместете колата, вие ще се гледате. Айде, лек ден. Ръкопляскаме! Голяма наглост, скъпи приятели. На място за инвалид е спрял служител на МВР. С пропуск за автомобил от МВР номер 130 за 2014 година. Да кажем и номера на колата са А4440РТ. Да го е срам. Или нея да е срам. Хората, които трябва да съблюдават за реда, сами го нарушават. Що спирате тук? Зареждам аптеката и няма къде да спрем. Има места там? Какво ако дойде човек с увреждане, много са далече? Какво е това? Няма за 2 минути. Преместете колата. За 2 минути. Вие всеки път така си спирате, да е по-близо, а? Надявам се за напред да не спирате, че пак ще ви хвана. Скъпи приятели, нямам друг избор, освен да се изтегна като един легнал полицай на това място за хора с увреждания, докато не спипвам поредния наглец. За Господари на ефира, това съм аз, легналия репортер Боби Ваклинов.